Аз съм Black Dragon. Аз съм Отново Знака. играем Майнкрафт. Аз съм Знака Про, здравейте табелки. Шегува се. Майтап се правя, аз съм American Boy. Аз съм фан. Напред си първо да Fantastic изграем източник. Сега моят приятел ще влезе. И играем Skyblock. Да, ето. Да се виждаме. Направете сме. Къде ще отиваме първо? На остров. Няма Ето е марката моята. Не трябва. Не ги интересува. Не рекламираме. Ще направим източник, който не знае. Чупи се 3 блока, даже 4. Ето така. Първо чупим този блок. За да може да тече водата. Ето, слагаме ледът. Аз идвам. И ето, водата тече. Слагаме ето тук лавата и се получава камък. И чупите едно блокче. Знам, че падна. А дървото да го сече ли? Не. Добре. Да чупя ли сега? Кажи сега чупя едното. Се ударя. Щупи сега и пред камъка. Едно блокче щупи пред камъка. За да можете да събирате. Влезна тук. Не го чупи това. Сложи го обратно. Аз разширявам. Не, разширяй където е дървото. Ето, разшири където е дървото. Има бутна. Съжалявам. Не, нямаше нищо. Да. Имах те се остават, ето ми. При него останаха. Ето виж, чакай. Останаха му айтемите. Останаха ти айтеми. Не, сега не останаха. Първи път само остава. Тук не трябва да се чупи. Ако искаш му напиш команда, за да му остават айтемите. Няма как. Не ми остават. Добре. Чакай, Берка. Полека с дървото. Чакай, Fantastic Gamer. Добре, бе. Събери дървото, сега като ти кажа. Събери дървото, като ти кажа. Ама трябва да го отградя, че да не паднеш, чуле. Събери дървото сега. Добре. Извиня. Здравейте, една малка защото ни удара звънеца. За занимаване. След малко ще ходим. Ще се напишем домашните и пак ще продължим с клипа. Да, ако не забелязате, качвам по много клипчета на един ден. Що ми взех купчета, бе? Дай ми дървото. Не, дай ми дървото. Дай ми дървото. Взех го. Кой ме удари? Имах, знаеш колко? Имах още такова дърво едно. Нищо. 4 дърво. Разширявам. И сега чупи камъка. Чухте ли вие, бабци? Искаш ли лопатка? Не. Неща. Раздяла сме. Раздяла искам с теб. Казвайте дали да играем Skywars. Поне та бутнах. Нали? Не, махай се. Бутнах та. Той ще умре? Поне та бутнах, дачо. Слагам си итемите, за да умра. Ще оставя само една пръчка да проверя. Items. Да, съхранят ми се. Съхранят ми се айтемите. Аз разширих острова. Не знам на тебе. Разширих го малко. Yes. Разширявай къде. Има ли саплинг от дървото? И паднах. Саплинг дървото има ли? Съхранявам ли са, бе? Да. Саплинг трябва. Ако не падне саплинг,
Прецакане. Това бях аз, Black Dragon. Това е краят на това клипче. От Дари Звънеца и ще ходим на занималния. Така че чао.